И здравейте хора, днес ще играем тази игра, която ви е на екрана. Добре, това е шимпанзини, бананини. Добре. Глорбо, фруто дрило. Бонека амбалабо. То как се отива на? Хора, нещо не. Бухо хвърдело. Стана още една бонека амбалабо. Не, няма шимпанзи. Е, така ще слагаме хора. Бухо хвърдело. Казвайте ги целите. Но, хора, вие знаете ли как се мести в тая игра? Добре. Бананини. Амбалабо. Сатурнита. Много добре ги знам. Не знам защо. Бухо. Още съм немп. Амбалабо. Айде още една бонека. Още една бонека. Още една бонека. Става лира. Бананини. Да. Тая игра, между другото, хора казват, че е била много интересна. Чакайте. Бананини. Мело. Добре. Тук не е като миналата да си губя мозъчните клетки. Капучина, асасина. Стига фриго камело. Еде. Хора, харесва ли ви? Аз по принцип не се справя много добре според мен. Добре. То стана супер. Добре хора, това е видеото за днес. Хареса ли ви?